Emu! Zentorno Power! Монстре! Не дай с лошо! Леле, мале! Забрави! Какво да забравя? Трето място, найс! Зентърно лайфа така. Леле, Висерала ме издуха като спрял, бе! Йоло! Аз съм на четвърто място, fuck my life. Леле, леко го бутнах аз. Леко го бутнах аз. За съжаление, така. Еле, fuck! Тъп стълб. Лицето ти е размазано. Камерата може би е виновна. Пич! Ох! Не, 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 чекпоинта изпуснах! О, фак. Пич, ще те прецакам. Съжалявам, ама... Трябва. Няма да позволя чак толкова да набереш пред мен. А така. Малко мазно играя аз, ама... Какво толкова? Кой не играе така? Аре бе, тука нали някакви... Тука трябваше да има някакви лупинги, нещо. Само един ли джъмп ще има? What? А, има още чекпончета, добре. Леле, колата ми отскочи, колата ми отскочи. Заврях се на майната си. Бисерала го взе това много добре. Кът масло. А, така. Хлъзгам се кът масло. Аз завоите не мога да ги взем много хубаво. Затова мразя завоите. Ей, тук има нещо. Само това ли е? Надолу! Като пирон. А, ето го! Ехе! First person bitches! Are you ready? Право в дупката! А така! Бай бай, монстъре! Бай бай! Поне накрая стримът се сгон, не знам, ще видам. За накрая стримът ще имат CSGO Strong, това е със сигурност. Их, тази обиколка... А, ние сме минали едната обиколка, кога бе? Бай бай, бай бай, мен! Време за втора. Не беше точно дупка, ма еми... Горе долу. LTS, ще има LTS. След това състезание ще направим едно LTS, че. Дога ще е стрима до към... Щях да кажа 9:30, аз така започнах. До към 11. Същност... Fuck me. О, боже мой. Аз забравих. Чакайте. Трябва да видя нещо след състезанието. Имаме среща от пакта. Ама не знам, днес ли беше, утре ли беше? Еле, боже. На 17 съм, а изглеждам като на 15. Знам! И това ме дразни. И 1.71 съм висок. Картофче за... Картофи за теб, мен обаче трябва да тайм-аут, защото пише на латиница. Ай, загледах се пак в чата! Не, не го познам тоя пич. Добре, половината го минахме. Сега се опитам това да го взема с дрифт там горе.
Не, не съм сложил. Нищо не съм слагал на зенторното. Просто... Това си зенторно пауър. Ано съм всички, които са дали реквест за крилото. Добре, кой го мина? Монстъра, добре. Какво да напиша в Google, че да видя с какво? Напиши System Requirements и да видиш поне минималната видеокарта, нали? Вижда се размазано. Кое бе? Камерата ли? Това може просто не да си, не знам, тя е шит. Така че... Оле боже... Някой не мога да пишат на кирилица. Еми какво да направя? Единствен си един да. Еми мен какво да направя? Ял си кускус ново. Какво да те правя? Вие по-малките ви хранят с... Не знам какво. Айде пак в дупката! Ох, пак ли така паднах, бе? Натър патито не може, кой мога. Аз съм част от пак те и мога. И финиш, дам бичес! Айде. Освен една вафа не можеш да купиш друго. Дорито за теб, това брат, ако знам какво е, ще е хубаво. Уааа, брат, някакъде гуми! Такива доречите искам и аз. Ами так казах ти, че аз те нямам в скайп. И че само през съдните ще говоря със съмовете. Сърца за теб, сърца е за тебе. И за всички останали. Леле, зенторно рип. Кой е на първо? Обисерал е. Монстъре! Нещо си на трето място, а? Чайте, че сега ще ме настигне. Леле, защо? Защо? Защо не иска да завива? Как го бутнах мазно! Как те скайпа? Скайпа само за събовете. Ето го! Великото нещо. Ей, пич, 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 какво ме направи, мен? Пето място. Спокойно, тук ще ги настигна. Ох, нещо започва да... А, какво става с FPS-а, бе, игра? Поправи се. Добре, поправи се. Не знам защо, когато я разклатя, просто някакво се оправя. Уу! Забравих, че това се прибирам. Ако знаеш колко ми е кеф... Сте какво? Леле! Оле, леле, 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 катастрофа, катастрофа, мале, пумпал съм. Много гаден завой. Така, време да се качиме нататък. Ще стигнем ли, ще стигнем? Спирала към Уорайт. Време, сърца за теб, сърца за всички и късмет за мен! Ще ми е нужен, защото това е спирала към Уорайт. Рип. И минаваме на First Person. Е, това е комбо ломбо. Зави чекпойта, а така. Лели, можете. Тука отидехме. И това е две обиколки. Пето позиция. Леле, мале. Леле, мале. What? Той не мога ми стигне колата до там. Леле, мале. Йоло! А, стигна бе! Не, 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 не! Е, зенторно пауър, вижте как държи само! Ще го взема ли? Йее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 ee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 
Какво? Какво ми титкаш, бе? Ще те титна с тебе. Пета позиция. Другите завършили ли са? Единствено Бисерал е завършил. Уау. Е, това е про. Казах ти. Махни first person. Не! Комбото first person и third person си е най-добро. Йоло! Не! Съжалявам, трябва да плащам данъци след това за струшени светофари. Найс. Скрачка!
аз съм 2005 година. Не, зачетох се, браво, найс. Пич, ще те прецакам. А, не успях. Е, това е когато искаш да си гледаш чата, обаче искаш и да играеш и накрая нито едно от двете не правиш. Нито прочетох, нито... състезавам както трябва. Ако излезе GTA 6 и ако е 100 долара, си я купиш и... но си... еми, да, много ясно, че си я купа. Заслужава, не заслужава, купувам я, но няма как да не си заслужава. Това ще е GTA 6, мен. Карам без да ми дреме и не правя нищо. Как ще реагираш, ако ти подаря кола като тази? Първо... да кажем, ако! А това ако е огромно, така че няма да им подариш кола като тази. Но ако го направиш... ще трябва да я продам, защото не мога да си я позволя после да я поддържам. Ще вземе да и стане нещо, после не мога да я продам. Ще я продам докато мога. Се възползвам. Прескочих го. А, фак, прецаках се. На пета позиция ще съм, то е ясно. Отскочих. Гледаш и Наруто. Преди, сега не. И таймаут, защото пишеш на латиница. Айде, монстъра завърши. Сега е мой ред. Четвърто място. Еми, четвърто или трето, добре. Давайте сега от първи път това да го направим обаче. Четвърто ще съм, за жалост. Чекпоинт! Лекар не го взех. Не, това не е Дани, за която говориш. Имаш определен ден, който приемаш хора за криото. Днес приех абсолютно всички, които са пратили покани. Сега пак ще го прескоча ли? А, не, взех си го. Фен среща, да, по-дезелен като, да, точно така. Може сте купен? Не, не можеш. Добре. Най-накрая, finish time, bitches!